вода. Търсиме вода. Добре, тук това е къща. Хайде да намериме къща. А тук риби. Да. А гъбката. Къща. Това е цифрата Едно. едно. Хайде да намериме едно. Тук има малко. Добре. Пахата. Това е Гъба. гъба. Хайде да намериме гъба. Гъба. Добре, това е Иха. хубаво. Ел. Елха. Хайде да намерим елха. Браво. И кое остана? Кое остана? Дъга. Дъга. Сега в думата вода колко срички има? Вода. Колко са срички? Добре, това е. Къща. Колко са сричките? Две. Това е цифрата. Едно. Как ще я кажем на срички? Едно. Колко са? Девет. Това е. Гъба. Добре, колко са сричките? Девет. Това беше. Елха. Браво, колко са сричките? Девет. И това е. Дъга. Колко са сричките? Девет. Браво!